Бързо да чупиш или скок? Готово. И така, здравейте всички от YouTube, които ме гледат. Здравейте. Здравейте от мен. Да. Насняхме един епизод, на който нямаше звук. И аз докато се усета, покопахме, намерихме диаманти и мислим да ги изкопаем с кирка късмет 3. Но тъй като паднахме в лава, всъщност всичко се случи така. Копахме и по едно време намерих лава. Моя приятел Иван. Такова. Трябваше да се телепортира до мен, но неуспешно и влезна в лавата и изгубихме една диамантена кирка. Малко диаманти. Късмет 3, която току-що бе енджантнал. С ефективност 4. И първоначалната кирка, с която почнахме да копаеме. Добре, а сега нека ти покажа изненадата. Чакай, само да разкажа. Която беше ефективност 3 и не знам си какво си, нечупливост 2. 3. Ама първо отиди в твоята къща. Се отдалечи малко. Добре. Още. Още ли? Какво е това? О! Голям кеф. Много готино. Виж, то май може да ти дава някакви работи, ако си слагаш такова смисъл един диамант, такива работи. Ами смарагди. Аре да вземем от това. Това е за скорост за някакви неща. Аз имам горе в чест на 9 смарагди. Айде. Отиваме да ги вземем. И паднахме в лавата. Тоест той падна в лавата. Ги взе смарагди? Или те са си 4, защото преди бяха 9. Сега са 8. Ако искаш 40 изми, аз взимах само един. Еми той е за двама. Дай. Така. Скорост, бързина, кое избираш? Чак, това. Не. Кирката, бързина. Бързина, бързо да чупиш или скок. Готово. Бързина беше за чупене, виж сега колко бързо чупа. Да, за 8 секунди обаче. 6 секунди. Ето. Абе, това е да чупиш с ръка, май. Абе, да знам. Глупости са, ама е готино. Но много бързо изтече. Имам ли бързина? Имам бързина. Това да не е някакво... около мене. Някакви контролчета. Не знам. И той сега да продължи историята. Абе, просто ще ви я пуснем на клип да я видите. Защото ние го снимахме. Той се телепортира, падна в лавата. И после почнахме да гледаме в лавата. След което разбрах, че от тук почва историята. Ако искаш ела малко да поиздим Чакай малко да... Както се казваше да... Такова. Абе, нали знаеш по филмите как? Когато си припомнят нещо. И така. Когато той каза, че... можем да... че отдолу като е паднала видял диаманти. О, там виждам крипър. Да почнем да си представям. Когато той каза, че е видял диаманти като е паднал в лавата, ние започнахме да... запушваме. Да копаем там на това място и сложихме камък в лавата и запушихме лавата. След което открихме диаманта, изкопах, нали, след като
счупихме камъка, открихме диаманта и аз го покрих с камък, диаманта, и после бях сложил отгоре едно парче редстоун и си сетнах холма върху него. И тук завършва историята. Ето сега, припомня го. Ти сега къде си всъщност? В къщата ще взема изпеченото желязо и ще го поставя в честовете. Ще го посееш ли? Ще го поставя в честовете Аз чух. с нашите ценни работи. Да. Това е готиното. Тук ако искаш можеш да си вземеш пържолите. Да, чакай, забравих за пържолите. И ще пусна малко да печа. Аз мога така да си припомня много случаи. Като сегашния. Дано ги изкефило хората. Искам хора да коментирате дали ви е харесало това припомняне. Което ще го направя. Сякаш наистина си припомням. Искам да пишете дали ви е харесало, дали ви кефи. Мога да правя и още. Не знам. Вие кажете. 19 и така. Да, всъщност откъде имам 18 левел? Ми бих прасета. Да го припомня ли това? Не. Сега толкова припомняне за този епизод. Да, понеже беше без звук и аз разказвам какво се е случило и пускам видеото. Което станало. Сега ти къде си, защото аз не те виждам. Минах цялата къща и ти къде си отзад? Вие са с прасета за сега. Но всеки момент ще дойда да си пусна пържолите, ако си освободил печките. Да, готови са, печките са готови. Това е тих, кротък и хубав епизод. С припомняне. Да припомня ли още нещо? Както прецениш. Добре, ще припомня какво има в честа. Така, почваме. Значи в честа, като следнах долу в сейфа, бях сложил привейт на честа и като го отворих, вътре имах много готин меч с огнена степ 2 и наказание 3 или 2, не знам. Забравих. Аз забравям. Старост. Човек устарява. И забравя. Не забравя. Ето. Не, това не си ти, бе. Това е някакъв друг. Пак ще го дам айпито. Да продължи историята. И вътре имаше броня и меча и един друг меч. Диамантен. И като го взех, тръгнах нагоре. Остава. Нямам да. И като тръгнах нагоре, си го взех този меч. И сега спирам с представянето. И така, този меч се озова в мен, ако се чудите откъде. Аз в предишния епизод го имах и си го пазах, но онзи меч го спечелих от евент. Но и сега ми се запамети гласа. Защото миналия път нищо не се чуваш. Беше като ням филм. Като нямото кино. Първите такива филми. Където прожектират някакъв влак идва и тия хората гледат влака на черно-бяло и всички са почели да пищат. Защото виждат някакъв влак, се приближава към тях и всички са искали да избягат, да не ги изгази влак. Защото те не са знаели, че има такова нещо. Да, много такива неща. Да, хубаво, аз 30 пържоли. Мисля, че това ще е епизода с припомненето. Точно така. Това ще му е заглавието.
Епизода с припомнянето. Тара. Че гледах един клип и сега. Айде да приемем и телепортирането. Та, какво да припомня още? Нищо. Да припомня ли как се изтърбули в лавата? За кой път? А? За кой път ще го припомниш? Не съм го припомнял още. Ти ще го видиш на клипа как съм го припомнил. Добре, ще се опитам, ама не си спомням точно. То все едно не си дошъл, просто е така, си чуе едно тс. Добре, да си го припомня. И така, припомням си го. Така, значи ти искаш да се телепортираш и аз напишах тъпа цецепата. И ти прие. И тогава се чу този звук. И аз почнах да се вайкам насам натам. И всичко ли изгубихме? Ама абсолютно всичко ли? От някъде пак имам бързина. Добре. Айде да си го импровизираме. Все едно сме вътре и все едно току-що си умрял. Да си говориме така, все едно. Искаш ли? То това бързината май без... Добре. Айде. Ама всичките айтеми ли ги изгуби? Абсолютно. И това с... кирката с късмета? Да, и другата е новата беше късмет 3, ефективност 4. Оу. Също така към 3-4 стака с въглища, с редстоун, с желязо, с злато. Всичко, което намерихме. Тук виждам една пещера, ще продължа по нея да видя. Може да има някакви руди и неща. Тук май има лава. Нали? И сега свършваме с припомнянето. Всъщност ние играхме тук и докато пусках миналото видео, миналия клип, в който нямаше звук, си припомнях и говорихме. Тоест говорихме сега, докато пускахме нямато видео. Би трябвало да се седи. Ела сега да свършим епизода на спам, нали си? Аз трябва да пусна тия пържоли да се пекат. Супер тих и хубав кратък епизод. Страхотен, нали така? Тихичък. На спална ли си? Може да взема част от пържолите за XP. Кое? 30 пържоли може да взема за XP. Добре. Имам 20 левел. Още 30 ще взема. И добре, другите 30 са си твоите. Ето тук добавям 30 пържоли. Ще ги сложа в тези и ще си взема. Не, тук не съм. Ето тук са храната. Добре. Ела сега тук. Да се снимаме за края на епизода. На другата страна. Да, обърни се красива усмивка към камерите. И чао. Чао. Страхотен епизод. Просто страхотен.